Здравейте, уважаеми зрители на моят канал. Наследваме първа дивизия, от 4 мача имаме 7 точки и играем България срещу Швеция. Да видим какво ще се получи. Много зле започваме. Града, нашия опонент, бързо стигна до положение. No sé, Paco, si quieres saber lo que yo, pero creo que este jugador puede ser el hombre clave del partido. Lo suyo con el balón en los pies. Съвсем за малко бяхме тук. Тук вече има засада. За съжаление, тук има засада. Или не, няма засада. Пропуск. Пропуск, в случай той отне бързо. Трябва в защита никога да не се предавате, да се борите до последно. Защитата е най-важният компонент от играта. Може да имате най-доброто на нападение, но ако имате слаба защита, просто нещата няма да се получат. Всичко се върти около защита. Тук добро пространство за Тонев. Спас Делев с топката, 1-0. 1-0, минутата е 29-та. Отбелязваме гол на Швеция. Втора дивизия, преследваме първа дивизия с националния отбор на България. Много добра изява на Спас Делев. Сега трябва отново да играем все така добре в защита. Изпуснахме нашия опонент само в самото начало на срещата, когато той отбеляза гол. Т.е. не отбеляза гол от цели града. Тук много лошо го изпуснахме. Да видим сега какво ще стане. Много добра намеса в защита. Много добра намеса в защита. Отлична игра. Може би нашият опонент се позабави. Да видим сега тук дали ще може да се получи добро центриране. Добро центриране и 2-0. Спас Делев бележи 35-та минута на срещата. 2-0 за България. Спас Делев отново на всички. Много добър удар с глава и отбелязваме гол. Два гола на Спас Делев в рамките само на 6 минути. Отлично. Не трябва да позволяваме нашия опонент да играе с топката. Спас Делев отново! Спас Делев! Пропуск този път. Не можа да се получи. Блокиран удар. И безгрешно първо по време, освен в първата минута, когато нашия опонент цели града. Нито една друга възможност не му дадохме. Сериозна. И 2-0 през първото полувреме с двата гола на Спас Делев. Имаме 4 удара, 4 точни, владението на топката е 55%, нашия опонент няма точен удар. Не си спомням кога е направил 3 удара в интерес на истината, спомням си за 1 или максимум 2. Сега добра възможност за нашия опонент. Лошо тук. Много добра намеса на Владо Стоянов. Перфектна намеса на Владо Стоянов. Отлично. Тук добро двойно подаване. Възможност за атака. Спас Делев с топката. Голмайсторът. Тук може да си позволи и такава игра. За съжаление нямаше никой в тази зона. Миланов с топката. Нямаше ли нарушение тук? Не. Контратака за Швеция. Тук по-добре да извършим задържане, ако можем, разбира се, да настигнем нашия опонент.
Не, чисто му отнехме. Безгрешни. Отново. Тук не знам защо Ивелин Попов забрави топката. Поправихме грешката. И сега Георги Миланов с топката. Да видим какво ще се получи. Ще центрира на външна града. Рикошет, за съжаление. Нашият опонент даде пауза. Дали не е време да извършим някоя смяна? Ще сменим Дяков, тъй като е доста изморен. Вкарваме Симеон Славчев в игра. Чуда се дали по дясното крило да не сменя Александър Тонев. Да, ще го сменя. Вкарваме Александров. Извършихме двете смени. 2-0, 62 минута на срещата. Играем задоволително, добре, не перфектно. Много добър удар тук. Спаси шведския вратар. Спас Делев отново бе над всички. Дали ще се преборим за топката? Много близко бяхме до трети гол. Много близко бяхме. Сега добро представяне от българския отбор. Да видим тук в тази ситуация, малко критична ситуация отново Владо Стоянов. Второ много добро спасяване. Много добра намеса защита. Дали ще се получи този пас? Получи се. Сега какво ще се случи? Изстрел! За съжаление слаб удар. 80-та минута на срещата, 2-0. Нашият опонент вероятно иска да извърши смяна. Има известни положения. Но като цяло играем по-добре и по-чистите ситуации са пред нас. В наша полза. Браво на Ивелин Попов. Тук бойно подаване. Георги Миланов с топката. Георги Миланов. Сега да видим дали това ще бъде 3-0. 3-0. 3-0 минутата е 81-а. Няма как вече да загубим тази среща. Виждате колко добре Георги Миланов подаде. Малко назад иде топката като чили за Спас Делев, но той бележи трети гол. Хетрик на Спас Делев. Страхотен матч. И 3-0. Това е. Спечелихме матча с 3-0. Няма как да не бъдем доволни. Имаме вече 10 точки във втора дивизия. Гоним първа дивизия. Ето Спас Делев взима топката за хетрика му. 6 удара и 3 гола на Спас Делев. Страхотна игра от Спас Делев. Виждате. Бих казал в интерес на истината, че въобще не прилича на него визуално, но като игра, като борбеност приличаше. Трябват ни минимум 2 точки, за да останем във втора дивизия, но нашата цел е да се класираме за първа дивизия. Ако можем и да спечелим титла. Да видим статистиката за матча. 9 удара към вратата, 8 точни, много добра успеваемост, 57% владение на топката. Опонентът ни превъзхожда в отнеманията на топката. Фалове виждате, че няма в този матч. 2 на 2 корнера. И общо взето спечелихме топката, спечелихме матча с по-добър контрол на топката и повече точни удари. Не дадохме на нашия опонент да играе с топката. Имаше възможности, 2 или 3, 2, които Владо Стоянов спаси, и в първите минути, когато оцели града, виждате нашият ранг
и статистика, мисля, че е задоволително добре. Ето във втора дивизия колко хора се подвизават. 307 119 от 4 милиона 849 хиляди. Мисля, че е добро представяне. А имаме и голяма предпоставка да се класираме за първа дивизия. Мисля, че целта е абсолютно постижима. Радвам се, че ви показах този матч. Показах ви, че може и със слаб отбор да се играе. Със слаб отбор също може да се спечели. Палци нагоре и се абонирайте за моят канал. Благодаря ви!